После? Зайченцето бяло, цял ден си играло, с близката горичка, съсена черничка. Вече се стъмнило, зайчето разбрало, че е закъсняло. Малко балет? А? Малко танци? Добре. Ами, от тези очила няма ли да ги махнеш? Не. Защо? Очевидно не искам. Очевидно не искаш. Кафето може да е наука. С Нескафе Долче Густо. Иновативна технология. Регулира налягането автоматично, за да ти даде най-добрия вкус от всяка една капсула. Нескафе Долче Густо. Кафето. Смайло, снимай ме. Снимам те.